Здравейте, аз съм Димитър. Днес сме на Витоша, на Лалето, с екипа на Basecamp да поработим малко с лавинни уреди. В началото на сезона има доста неща, които искаме да си кажем и които имаме да проверим. Целта ни днес е да ви покажем някои базови неща за лавинните уреди, преди да тръгнете в планината. Неща, които може да направите вкъщи, на паркинга и които трябва да подготвите преди наистина да поемете в снега. Приготвили сме три уреда, които ще разгледаме. Първият е Mammoth Barry Vox S. Това не е най-последния модел, но е много близък до функции до последния модел. Другите два са напълно идентични като софтуер и хардуер. Това са Pips Pro BT и съответния аналог на Black Diamond. Тези два уреда са значително подобрени. Може би сте чули за проблема с копчетата при Pips. При Black Diamond този проблем изобщо не съществува, от този сезон Pips също предприеха същия подход за копчето и като цяло няма никакъв проблем. Това са двата така според нас водещи Mammoth и Black Diamond. Pips са двата водещи уреда на пазара, тъй като предлагат много добри и професионално включително функции, които ще разгледаме малко по-късно. Така че сега да се насочим към тях и да видим кои са важните неща. Това е Станислав. Той ще ни покаже как правим първоначалната инспекция на уреда, която може да се случи в къщи най-добре. Много е важно уреда да е физически здрав, да няма никакви пукнатини, бутоните, екрана. Ако има някакви такива проблеми, то естествено уреда трябва да отиде за проверка и за сервизиране. Следващото нещо са батериите. Надяваме се, че през лятото уреда сте си го държали без батерии. Ако случайно не сте го направили и те са протекли, то определено ще трябва уреда просто да го пенсионирате. Хубаво е да използвате висок клас батерии, които да ги поставите в уреда, нови. Добре е да сменяте батериите, даже направо е задължително да сменяте батериите, когато те спаднат до 30%, тъй като консумацията на енергия при едно търсене е доста по-висока и може да имате проблем, ако батериите са по-малко от 30%. Когато пуснете уреда, той ви показва колко батерия имате в момента останала и също обикновено и версията на софтуера. Говорейки си за фърмуера, добре е да сте винаги на последния фърмуер. Също така уредите знаете, че имат няколко години период на използване, след което трябва да минат на инспекция. По отношение на Mammoth, смяната на фърмуера и инспекцията става с специално устройство на Mammoth и може да бъде направено в магазини Basecamp в България. Получавате официален документ, че проверката е направена и за какъв период важи напред. По отношение на Pips и Black Diamond, за по-старите модели това става по същия начин, но те трябва да бъдат изпратени в Австрия за проверка. За по-новите модели, които са с буквичките BT накрая, това означава Bluetooth, има специално приложение и може да направите базовата диагностика и обновяването на софтуера от вашия мобилен телефон. Също така основните настройки, които всеки от двата модела има някакви настройки, които трябва да конфигурирате. Основните настройки може да ги направите в менюто или в случая на Pips и Black Diamond през мобилния телефон и сега ще видим това как става. Как работят Black Diamond и Pips с приложението. Активирате режима за Bluetooth, той се вижда ето тук. Става с натискане на това копче и пускане на уреда, след което в самото приложение на телефона влизате в Device Manager и виждате си устройство, до кога му е гаранцията, кой му е фърмуера, откъде сте го купили, давате Connect и вече сте свързани. Тук виждате отново софтуерната версия и имате различни настройки. Кои са важните настройки? И при двата уреда, и при Mammoth и при Black Diamond има някои основни неща, които са важни. Много от тях се маркетират като профункции. Наистина, ако не сте сигурни дали ви трябва тая профункция, изберете дефолтната настройка, защото тя е предвидена за хора, които
имат нужда да използват, да речем, уреда по-лесно. Основните видове така наречени профункции са свързани с груповото търсене. Има няколко режима. За режима за връщане от режим на търсене в режим на предаване. Това е ситуацията, в която, да речем, вие търсите, пада вторична лавина и в този момент, ако бъдете затрупани, уреда ви сам ще премине в режим на предаване. Но има специфики, след какво време искате това да се случи. Ето тук може да се види дали да се случва или не, защото при една по-голяма акция има опасност уреда ви да мине в режим на предаване и просто да попречи на хората, които реално търсят. Другото нещо е настройката по отношение на батериите, дали използвате алкални или литиеви. В никакъв случай не използвайте презареждаеми батерии в тези устройства. Другото важно нещо, което тук може да направите в приложението, е да обновите софтуера, който в момента го нямам като опция, тъй като е обновен, и може да направите и самата диагностика на устройството. Другото нещо, което искахме да покажем, е диагностиката, която казахме, че тук може да стане през самия телефон. За мамута трябва да го направите на специална станция. Влизате в самия уред, давате Device Check, Start, след което не трябва да мърдате известно време. По време на вибрацията кара ви да натиснете единия бутон, другия бутон, да минете в режим на търсене. Пита ви, чули сте сигнал, чухме сигнал и казва окей, всичко с този уред е наред и можем да го ползваме в планината. Започваме с поставянето на уреда на тялото. Основният начин на това нещо да се случи е с предвидената от производителя сбруя, която се слага по точно определен начин и предпазва уреда и вас в някаква степен също от него. Правилният вариант е да сложите уреда над този слой, който няма да махате при никакви обстоятелства. При пролетното каране това ще бъде термобельото, а при по-зимни обстоятелства може да бъде и средния слой. Ето така се поставя, след което слагате останалите си дрехи. Другия сертифициран начин за носене на уреда, и те са само два, или с сбруята, или този, който сега ще ви покажа, е да използвате джоба на панталона, като трябва този панталон, този джоб да е предвиден за това нещо. Ако не е предвиден от производителя на панталона, то не става. Вътре обикновено, ако е предвиден джоба, ще видите, има специална закачалка. Уреда, нали, е без сбруята. Закачате закачалката, включвате го и го слагате с екрана към вас. Сега какви са предимствата и минусите на цялото това нещо с джоба? Аз лично предпочитам това, защото ми е много по-лесно да работя. Този уред също така има инклинометър, който използвам доста често през деня. Затова предпочитам този вариант. Също така някак си се чувствам много по-комфортно, когато уреда не ми е точно тук до тялото. Но минуса на това нещо е първо, че самия уред е много по-малко защитен. Очевидно, когато не си е в фабричната сбруя. И другото нещо е при мамут. Там имаме система за така наречена система Vital, която се опитва да прихване дали човека има пулс и дишане. Т.е. ако сте затрупан и ползвате два уреда мамут, мамута разбира дали жертвата е жива или не е жива и показва на останалите уреди, които търсят, какъв е този статус. Ако мамута ви е тук на кръка, тази функция няма как да се работи. Тогава трябва да е само при тялото. Това са двата начина. Няма никакви други начини. В джобове на якето, в раницата, на други места, на моторната шейна или където и да било, това просто не работи, в никакъв случай не го правете. Вариантите са, отново казвам, на сбруята тук на тялото или на панталона. Защо на панталона? Много от компаниите са изследвали, няма случаи на хора в лавина, които да си загубят. Много неща може да си загубите, обувките, ръкавиците, екипировката, но панталоните обикновено са с жертвите, така че панталона също е вариант.
Нещо много важно, което трябва да имате в предвид, когато говорим за уредите, са другите електронни устройства, телефоните, часовниците и въобще камерите, всякакви електронни устройства, които имате по вас, дават сериозни смущения и значително намаляват обхвата на лавинните уреди. Според повечето производители трябва да имате поне 20 см от друго устройство в режим на предаване и поне 50 см в режим на търсене. За съжаление, това също не е идеален вариант. Най-добре е просто да има възможно най-голямото разстояние. В случая часовника ми и уреда са на двете различни части на тялото. Телефона го превключвам на Airplane Mode, като изключвам също и Bluetooth, защото от него идват и най-големите смущения. Това е, което трябва да имате в предвид за поставянето на уреда и от тук може вече да минем към последните стъпки преди да тръгнем в планината. Добре, готови сме, почти сме готови вече да започнем прехода. Пускаме уреда, който приемаме, че всичко му е наред. Сме сложили нови батерии. Първото нещо, което се случва, когато сложим нови батерии, че този уред иска една калибрация. Тя става доста лесно. Правим я. Това е само когато сменяте батериите. Устройството е калибрирано, окей. Следващия въпрос е дали искаме да направим проверка в групата на уредите. Това ще го покажем след малко. Уреда стартира. Показва ни ако има проблем с батериите. Прави селф-чек. Той е селф-чек, ако ви даде грешка. Просто ще трябва да се откажете вероятно от прехода и да търсите къде е проблема в сервис. Но ако няма проблем с селф-чека, го поставяме и сме готови. Остана сега Станислав да ни покаже как ще направим груп чека. Има няколко различни варианта как може да направите груп чека. Първия, който ще ви покажем е такъв, който може да направите с групата си в началото на сезона и не е чак толкова ежедневен. Сега имаме двамата участници в групата, двете участнички е Натали и Антония, които са в режим на предаване. Станислав пуска неговия пипс в режим на търсене. Хубаво е участниците да са на 2-3 метра един от друг и той просто сега ще мине покрай всеки един от тях и ще провери дали приема сигнала. Ето го. Като той също отразява и минималната цифра, която вижда на екрана, което му е минимум рейнджа за всяко устройство. Това е важно също да го знаете. При този първоначален сезонен чек може също после да направите и Max Range, т.е. да видите колко е максималният обхват на всяко от устройствата. Сега останалите участници трябва да минат в режим на търсене, уреда неговия минава в режим на предаване и той ще мине покрай тях и те ще трябва да проверят, че приемат неговия сигнал. Добре, сега минаваме на краткия вариант за груп чек, който може да ползвате всеки ден. Обикновено уредите имат такъв вграден режим, който може да бъде нормален и екстенднат вариант. Екстенднатия вариант обикновено се използва за, ако имате някой в групата с аналогов уред, което е вече доста рядко срещано, така че го пропускаме. Така, при груп чека имаме човека, който ще проверява и участниците, които просто минават на около 1 метър разстояние. Идваме на устройството, включваме го, устройство за проверяване. То ни дава възможност да натиснем бутон да активираме груп чека. Активираме го. Така, груп чека стартира. И сега те просто трябва да минат. Добре. И последният участник, след като премине и е окей, отива на около метър разстояние, обръща неговия пипс в търсене, водача си изключва груп чек режима, минава в режим на предаване, проверява и така всички са проверени и могат да тръгнат спокойно в планината.
Последното нещо, което искахме да ви покажем и нещо, което го има само при Pips и Black Diamond, е това допълнително устройство, което се казва Pips TX600. И това е устройство, което ползва друга, а не основната честота. Каква му е идеята, че може да го ползвате за екипировка или за куче. За екипировка в България едва ли ще ви се наложи. Това обикновено се прави в Аляска, ако ви хвърлят нещо от самолет и после се опитвате да си го намерите, или от хеликоптер в дълбокия сняг. За куче, каква е идеята? Това е Pips за куче. Ако имате куче с вас, обикновено се ползва за професионално работещи кучета в лавинен терен и работи на друга честота, така че ако се наложи да търсите, кучето ще бъде на съвсем друга честота, може да бъде намерено чрез превключване от уреда и при възникване също на лавинен инцидент, когато всички трябва да минат в режим на търсене, кучето няма да бяга панически и просто да пречи на акцията, която е свързана с хората. Може да се стигне, разбира се, до такъв сценарий. Ето така изглежда. Работи с една батерия. Включва се с натискане на копчето. Пускаме малкото устройство. С 3 натискания, зелена светлина, значи работи. И отиваме при кучето. Ето го кучето. В случая сброята е на врата му. По-добре, разбира се, ако има цяла седалка, но това е вече за по-професионалните кучета. И го поставяме. Как може да го проверите? За този Pips важното е, че той, за да спести батерията, тъй като работи само с една батерия, работи предава само когато е неподвижен. Затова в случая кучето ни малко е превъзбудено и няма да се случи. Най-добрият вариант е просто да го оставите в страни и да го тествате, защото трудно ще накарате кучето да не се движи. Ето го уреда, който вече предава, когато е неподвижен. Как може да търсим? Чува се лек звуков сигнал. За да го тествам, минавам в режим на търсене на моето устройство. В момента не намирам нищо, защото съм на човешката честота. Задържам тия две копчета. Изписвам и TX. И ето веднага го откривам и всичко работи. Това е начинът, по който работим с този малкия уред. Това беше всичко от нас за днес. Не забравяйте да сабскрайбнете канала ни в YouTube, да ни следвате в социалните мрежи за още такива видеа. Много важно е, за уредите си, грижете се за тях, поддържайте ги, тренирайте с тях. Най-важното нещо е да можете да работите точно с вашия личен персонален уред. Използвайте момента, докато още има малко сняг, за да бъдем негативни в социалните мрежи, просто може да тренираме в планината. И също така, по отношение на самите търсения, спасителни акции, най-добре се запишете на курса, тъй като има много неща, които трябва да се кажат и много трудно могат просто да бъдат предадени в видеа, които да гледаме. Трябва да се случат на терен. Това е от нас и ви пожелаваме един много хубав сезон.